Di mani 30 secondi, podbatovka, start. Коли свершили? Четыре.
3, 2, 1, край, край на бой. И останалите, които не са извикани, четвърта група, 5 човека. Владимир, Мариан, Христо и двама човека са на отбор. От те си знаят и са възкали. Разстановка в зоната. Като изтекат 30 секунди, начало на боя. Бой! След 2 минути, като завърши този старт на въздушния бой, четвърта група, обявяваме 1 час свободни полети. Обяд, 1 час, след което продължаваме с клас шоу и след той въздушен бой, втори старт и пилон, както до сега беше. Благодаря.
Как го открих ръката? Пет, четири, три, две, едно, край, край на боя. Свободни полети. Кое е избрало?